Здравейте, аз съм Димитър. Аз съм Григор. Ние сме от Angelus Technologies. Абонирайте се за канала ми. Днес ще ви покажем едно малко по-различно видео. Днеска сме навън. Какво подариха днеска? Дрон. Здравейте. Ето го дрона. Ще го направим. Ще го бим. Правилно. Ще го направим анбоксинг. Ще видим какво има вътре в кутията и ще го пробваме. Така, първо да разгледаме кутията. Какво пише тук? Че може да се използва до 22 минути. Така е по книга. До 30 метра обхват. Има камера вградена и може да поддържа едно ниво Auto Leveling. Я да видим сега какво има в кутията. Ето вижте. Книжките. Ето книжките с инструкция. Едно по едно. Я да видим какво е това. Ето джойстика. Джойстика. Прилича на PlayStation 5. Я да видим. Ето виж. От тук се включва. От тук стартира дрона. Тук е аварийно кацане. С джойстиците се управлява. Тук има преведена книжката на български. Това са резервни перки, отверка. От тук какво прави? Включва се дрона и джойстика. От черните това. Ето го самия дрон. Има си монтирани перки, освен тези резервните. Това са протекторите за перките. Камерата. Тук има слот за карта памет. Кабелчето за зареждането на батерията. С адаптер от телефон 5 волта. Ето и самата батерия. И това са му степенките. Dobra. Dalej. Ściągać.
Охо, свали го малко. Чакай. Свали го малко. Не викай така. Натисни средното, да го включиш. Средното. Ето това. Така. Така. Сега дай нагоре лявата ръчка. Как мина под пейката, бе? За да използваме снимането от картата, сваляме от дрона. Ще използваме този адаптер към Type-A и преходника за Mac към Type-C. Включваме го в лаптопа и вече можем да използваме файловете. Какво става? Как се стори дрона? Добре, малко пада се, но няма нищо. Хареса ли ти? Да. Друго нещо да кажеш за дрона? Ами другия път пасал. Пускаме и сега по-добре, малко. По-добре ли се справим? Не знам. Ще видим. Добре. Но падаше... Протекторчите. Протекторите. Да, протекторите на перките падаха малко. Да. Обаче... И те не, защото те нямаха дупчици. Така. Другия път ще се научим да командваме малко по-добре. Да. Само абонирайте се за канала ни. Така.